Да ви кажа честно, имаме много, доста пропуски в двете фази на играта. Пропускаме и с лекота някои положения, които създаваме. Допуснахме и една-две грешки в защита, което е необяснимо. И то особено гол от статично положение при такъв солиден ръст и присъствие в нашето наказателно поле. Мисля, че все още сме така недостатъчно концентрирани, недостатъчно амбицирани в контролите. Надявам се последната седмица до мача с Лудогорец да изчистим доста от нещата. Наясно съм, че не може за тук един месец да се преродим или да изглеждаме по най-добрия начин, но трябва да използваме максималната ни концентрация, максимално да сме мотивирани и амбицирани, да може да стартираме първенството както трябва. Пети гол за Хамза от както е в Ботев Пловдив, доколко е полезно за вас и за него това, че вкарва веднага от както дойде в отбора? Според мен той трябва да играе още много, доста по-добре. Той е повече така играч в наказателното поле. Има така доста и в неговата игра също да се изчистват. И затова сме ги привлякли, за да вкарват и така и голове. Днеска и дори имаше 3-4 шанса, които пропусна. Но трябва да има повече, казах, увереност, но и повече концентрация. Продължавате убедително да залагате на схема с двама нападатели. Даже днеска бяхте доста офанзивни предвид и Ромарио. Това ли ще е схемата, с която ще излезете ще отговорите? Още не съм решил твърдо за титулярния състав. Опитах, така имам някаква яснота за състава. Имам също така и някакви идеи за мача специално с Лудогорец, но имахме проблеми също днес и в синхрона в защитата, особено в двойката централни, така че мисля до последно кой от играчите ще започне срещата. Вярно е, че имате петима нови състезатели, но не смятате ли, че отбор може да е по-убедителен в последната контрола, предвид, че първенството започва след една седмица? Аз лично очаквах да е по-убедителен. Очаквах малко повече, по-бързо. Трябваше първите 20-30 минути, когато имаме положението да реализираме, да улесним матча. Но след това сами си го направихме сложен. Очаквам и повече динамика от отбора, но не се получи. Реално лагерът приключи. Доволен ли сте от свършеното през тези 15 дни в Кипър? Ако трябва да давам оценка, тя е средна. Не е... Или добра, да кажем. Имам отлична, добра, средна. Добра оценка според мен за лагера, но казвам, отбора трябва да играе много по-концентрирано, по-мотивирано. Физически на колко е готов отбора за старта на сезона? Предполагам, че създателите, които закъсняха, още не са на максимална спортна форма. Ще трябва да използваме първенството да навлезнат отново в футбол. Иначе другите играчи, които са от началото, мисля, че са добре като кондиция.